Здравейте, приятели! Аз съм Александър, това е втория част, да, вече ще карам част, защото сега с Bandicam и само да измичам една мръж да се регистрирам. Защото не, регистрирах съм някакъв среден номер ми иска, ако някой е експерт по Bandicam, може да ми каже среден номер. Ще благодаря много. Това ще правя клип на тези част, 10 минути. И сега засичам с хронометъра на телефона ми, така че не спирам внезапно. Хъц! Но тук не мога да пробия. Как ти жалкарият? Да, няма никакви повторки. Това се знае. О, не. Упс! Ще го спомням. Да. Окей. Още по-добре. За този матч ще подавам само, защото не съм много сигурен в себе си колко ще измисля. Не знам дали още да сменям играчи, мисля, че още няма време. Така, да видим, какво ще направи топич. Оп. Го гола! Петия гол, дами и господа. Такъв този матч, 60-та минута, някакъв пич отбляга за Ливърпул. Макар че той не може да бъде отбор. О, боже, кстати, кадърници. Така. Няма че подам. Ето, ще получиш топката, не искаш топката. Не можам да се случи. Захапи! Не. Така. Притисни го. Не хикса. Така. Не. Добре. И не си да разпълна пак да ръчно. Да се усера. Да сега получим 8 минути. Този клип ще има на 3 части. Не, пак крива е моето момиче. Защо? 35 фрейма. Вау! Да се добира пари. Не се спада на 26. Което не е добре. Да, ако някой се чуди за какво изпитам, за какво съм с Bandicam, да пише. Ще му отговоря. Прекрасен гол. И да, ако някой също си няма с Bandicam, да ми пише долу в коментарите и ще му отговоря с радост. Ако някой, да, ще ви изпратя линк в коментарите, ако някой иска, защото аз не знам дали искате, така че не знам дали искате. Така че не съм сигурен дали изпращам линк или не. Така, първо подание. За малко. Това си беше на коса. Да. Представете ми, че проверявам този хронометър. Какво попълняне. Това е чисто, никакъв фал няма. Не ме реди. Този звук ще го чуват много често. Но ще се пребавам звука, макар че го спрях на пълно, това не ме интересува. Аз отрясках и много боли. Не боли ми щипи. Значи, да продължим. Да. Добре. 12 време, ужасно. Не! Как го спаси момчето ми? Има на малко звук от колоните, защото не искам да чувам този гаден звук много силно. Центрирам! Гадния въпрос на месец, точно на гадния момент за него. На този клип ще стане на 3 части. Извинявам се много, но просто не може да регистрира много. Повтарям, ако някой знае сериал номер на тази простотия, моля, кажете ми.
Нуждая се от помощ. Не, сериозно, кажете ми. Как ми не отсъжи вратата? Ти, че трябва да си... Серги Рамос номер 2. Също раз Серги Рамос не е чак толкова зле. Торес! Ще скорна! Остават ми... не всъщност няма да имате части. Може би? Не знам. Да, майка. 12 фрейма, ужасно бе. Също сега качвам клип. Край Хуарес, който е 10 лева. Баята, може това не знам. Врата! Защо ме издерваш? Искам да влезам в където да прибия това врата. Добре, не чак толкова силно вече. Да. Вече не чак толкова силно, това е добре. Спомте! Как? Гледай, хубаво се стъп. Но отвежи вратата. Добре, аз студен не знам защо. Тъмънка е преди 20 градуса. Не знам. Няма че няма какво да коментирам, не знам. Освен тази атака, която няма да преуспее и да се свърши с фаул. Така че фаулът не ме бия много, но ще се опитам да правя нещо. За малко! Айде, Рина, айде. Браво, Рина, браво. Пляскай. Войн ги с 0-6. Вземете ми ужас. Ще ми прекъснат таймер. Да, записач ком се бая. Майка ми. Ужас. Точно по време на клип. С таймера. Имам още 3 минути. Би трябва да свърша. Но ако не иска, то ще един да стане още 6 гола. С моето продължение, не знам. Айде. Сега сте викали. За да викане... Пу-пу-па-пу-пу-им. Газ майка. От! Не! Добре, 2 минути. Айде, гола! Трябва да качи. Не! Да, това е тъпо. Аре. Сравно, ако бях много добър в по време на 20 гола. На първо по време 10 гола. Да. Това бях много добър. Преди 5 години. Цели 5 години. 5. Пак не звъни. Ужас. Не си тръгне. Добре, ще чакаш малко. Ти правя клип, макар че не мога да кажа сега, ще снимам с... Добре. Дай! Fuck you! Гол! 8-0. Колко ми идвам? 2. Различай, но... Кой имам пъка брата? Добре, не, подай, така, аре, това по време, това не е също най-накрая. Да, видят ми така, че...